каква година изпраща волейболен клуб Добруджа 07 2019? Интересна година. 2019 година успяхме за поредна година да се задържим в първенството на едно ниво, което желаем, което всички наши фенове и ние съответно като ръководство желаем. И още веднъж показахме, че Добруджа е проект, който е устойчив проект. Не е проект, който е за ден, за два. Вече колко поредни години ние успяваме да бъдем фактор в първенството. Успяхме да стартираме с един отбор, с играчи, които имат качества, перспективни играчи, които са доказали. И успяхме интереса към волейбола от нашата общественост да го задържим. Радващо е, че залите в началото на годината бяха пълни. Когато почна новия сезон, бяха пълни. Хората наистина така очакваха да започне сезона, защото им липсваше това в тяхното ежедневие. Все повече фенове, виждате фен на групата, става все по-задружна, все по-голяма, все повече посещения и все повече хора се интересуват и посещават волейболните мачове, така че това е нещото, което според мен е най-важното. Успяваме да привлечем интереса на голяма част от гражданите на Добрич и те с нетърпение да очакват волейболните срещи. Така че една положителна равносметка за изминалата 2019 година. Продължаваме в ролята ви на президент на волейболен клуб Добруджа 07. Няма как да не ви попитам кое наложи смяната на треньора Пламен Христов. Трябва да отговорим на интереса на хората в нашия град. Разбира се, трябва да се даде еднозначен отговор и аз ще се опитам така в няколко изречения да дам отговора. Ще започна от края на миналия сезон, когато ние предложихме на Пламен Христов да поеме отбора, съответно и аз да бъда като президент на отбора. Както знаете, бях преди в управителния съвет, Грин Господинов беше президент. Като едно от моите изисквания беше треньора да сформира отбора, да ни даде бюджет, с който смята, че може да създаде един отбор, като ние казахме, че нашите амбиции са да бъдем пак фактор в първенството и да се класираме минимум в четворката. Той определи бюджета съответно и започна работа по сформирането на отбора. Който процес, знаете, винаги е дълъг, в различни разговори влиза, но така или иначе той успя да формира отбора такъв какъвто пазара предлага и такъв какъвто е бюджета. А бюджета ни е малък в интерес на истината, да ви кажа. Тази година ще надхвърлим 600 000 лева за издръжката на отбора. Като ние като ръководство в работа на треньора, както и предни години, така и тази година не сме се месили. Разбира се, наблюдавахме работата, наблюдавахме резултатите и обстановката в самия отбор. Доловихме в... Аз бях в София на матча с Левски, където загубихме 3 на 0. След това в Добрич, когато загубихме от Пазарджик с 3 на 2 и така получихме сигнали, че самата обстановка вътре не е благоприятна, за да може той отбор, който има състезатели, които са доказали, които са на ниво или те първа, които ще доказват, но с качества, да развие своя потенциал. Липсата на такава обстановка ние усетихме, както ви казах, още на първия матч с Левски, на матча с Хебър и последно също бях за добро или за лошо на матча в Монтана, където категорично видяхме, че обстановката не е подходяща
След което след този матч направихме разговор с треньора, с помощник треньора, с всички състезатели, за да чуем тяхното мнение и в крайна сметка да потвърдим или да отхвърлим нашите съмнения, нашите наблюдения. В една такава ситуация наше задължението на управителния съвет съответно да преценим и да вземем възможно най-доброто решение. Решението се обоснова на това, че ние получихме потвърждение, че обстановката в отбора не е подходяща, за да очакваме добрите резултати, които всички очакват, както и самите състезатели. Разбира се, има един отговорен за това, за обстановката в отбора. И това е треньора. Така че вземахме решение точно поради тази причина да се разделим с Пламен Христов. Тъй като той е отговорният човек, за да създава обстановка подходяща и да получаваме резултати, които всички желаем. Той получи ли се обезщетението от това, че беше освободен? Абсолютно всичко се получи. Ние, както знаете, не сме хора, които преживяваме от волейбола. Нашия авторитет се гради на друго място. Ние в никакъв случай не може да си позволим да подходим по друг начин, освен да спазим всички наши задължения към треньора или към който и да е било. Така че всичко, което му се полагаше съгласно договора, му беше изплатен. А пред новия треньор Петър Шопов вие поставихте абсолютно същите задачи, класиране в тройката, борба за медал, на него обаче му липсват играчи. Означава ли това, че ще се търси централен блокировач? Знаем, че Теодор Йорданов отиде в София, както желаеха неговите родители, както желаеше то. Когато имахме предварителен разговор с Петър Шопов, съответно ние му казахме нашите цели. Той познава отбора, познава и другите отбори в първенството, така че нямаше нужда много-много да го обясняваме. Като му казахме, че ние сме отворени на всяко негово предложение. Било по отношение на организацията, на функционирането на клуба, липсата, ако забележи на някакви технически средства, промяна на организацията и съответно и играчи, които той смята, че са необходими. Тъй като, както ви казах, това е ангажимент на треньора. Ние от волейбол разбираме, но като зрители, като забелянковца, не като професионалисти. Той е човека, който трябва да каже. Така че имахме вече няколко разговора. Не сме стигнали до категорично решение точно върху какво да се концентрираме, тъй като бюджета ни позволява да вземем един играч. На кой пост трябва да реши треньора. Така че очакваме от него, той вече да каже категорично, трябва ми на този пост играч. Турнир Купа България предстои сега, 17-19 януари, след като завършихме първия полусезон. Там задачата е класиране на полуфинал. Задачата е точно така. Класиране на полуфинал и така групата, в която се паднахме, без да подценяваме отбора на Дуна, който си има своя потенциал, своите възможности. Аз смятам лично, че в тази среща ние сме фаворити и би трябвало да изпълним задачата. Да изпълним задачата, след което по всяка вероятност ни чака отбора на Нефтохимик, който в Бургас загубихме там, но аз също бях на матча. Разбира се, Нефтохимик има потенциал, но в никакъв случай ние не определим и надявам се така да получим едно добро представени на Купа България. Добруджа 07 бе определен за отбор на годината в 10-те най-добри спортисти. Николай Фудоров Либарото пък влезе в класацията на 10-то място, но влезе. Това предполагам е задоволство от страна на управителния съвет.
Разбира се, това е една оценка за работа на клуба, начина по който функционира. И това е така едно послание към всички, които по една или друга, по един или друг начин са ангажирани към клуба, било към феновите, които поддържат клуба и състезателите, било към всички наши спонсори и към самите състезатели. Така че Добруджа 07 явно и ще се остане фактор на територията на град Добрич и, както винаги сме заявявали нашите амбиции, фактори в първенството. Искам да ви похваля за едно, как да го нарека, една инициатива. Волейболния клуб подкрепи ученическото първенство, 5-7 клас, момичета и момчета. Включихте се по един много приятен начин, което пък даде едно друго изживяване на тези деца, които участваха в турнира. Това се случва за първ път и е една добра инициатива. Така трябва да действа клуба. Ако не сме го правили преди, то е преди липсата на опит. Но ние така във времето трупаме опит и това няма да бъде последната наша подкрепа. Напротив, ще го правим и за бъдеще. Така че волейболната общественост или децата, които искат да се докоснат до този спорт, трябва да почувстват и подкрепата на клуба. И в тази посока имаме още неща да направим. Аз, за съжаление, не можах да присъствам на самото награждане, но господинов беше и аз събрах впечатленията. Наистина, децата са били много доволни и радостни от подкрепата, която получиха от клуба и подаръците, съответно, които получиха. И надяваме се по този начин те така трайно да заобичат този спорт. Две думи за юношите. Вчера са участвали на благотворителен турнир в Силистра. Там отново сте подкрепили една благотворителна инициатива. Ще се обърне ли по-голямо внимание на юношеския отбор на Добруджа 07? Имаме нужда от много свежа кръв, която да идва отдолу, а не да търсим непрекъснато играчи от България. Когато за първи път станах президент, преди може би вече 10 години станаха или 9, на първото общо събрание на Българската федерация по волейбол вземах думата в точка разни, където позволих си при присъствието на толкова много волейболни величия, които имат опита, знанието в това как се развива и как трябва да се развива този спорт, да взема отношение точно по темата детско-юношески спорт. Разбира се, аз не казах нещо, което те не го знаят или това, или нещо, което не, да бъде революционно. Това, което забелязах при стъпването си на длъжността президент на волейболния клуб, забелязах, че на детско-юношеските школи въобще нямат подкрепата на федерацията във вида, в който смятам, че трябва, а и не само аз смятам, че трябва да има. А именно, на централно ниво да има изработена методика, по която да работят клубовете, най-вече в тия възрасти. Да се определят примерно нормативи, които трябва съответните деца, които тренират, да постигнат, да скочат 2 метра или не знам какво. Нали? Това са вече подробности, които специалистите трябва да ги кажат. Да определи федерацията отговорник, да определи федерацията методиката, определи треньорите, които ще работят, да обучи треньорите, след това периодично да ходи в клубовете и съответно да проверява докъде са стигнали в своето развитие. Така че всички да работят по един и същ начин и да намери начин федерацията да определи критерии, по които да финансира определени клубове точно в посока развитие на детско-юношеската школа. Една заплата на треньор, пособия, нали, това трябва екипировка. Така че липсата на това, нали, води съответно до ниското, не бих казал ниското, но задържането на развитието на децата като такива. Ние във волейбола и не само ние, на последните години попаднаха хора, които не са специалисти. Ние подпомагаме волейбола
И както в един разговор с Пламен Костатинов преди няколко години, той така се очудваше защо школата, нали, не върви. И вие каза, имате подкрепата на бизнеса, имате подкрепата на общината. Викам, да, точно така имаме, но ще го обясня много лесно. Представи си едно трикрако столче. Ние имаме две кърчета. Няма го третото, федерацията. Така че столчето е нестабилно. Да се надяваме сега, че с промените, които ни очакват там, нещата по някакъв начин ще се подобрят, може би. Надявам се, наистина, защото волейбол е спорт, който е уважаван, е обичан. И е на високо ниво. И е на високо ниво. И не бива да така нивото, което има, да отива надолу. Напротив, трябва да намерим начина нивото да бъде минимум задържано. Това не става за ден, за два, но това става с една ясна перспектива и едни ясни виждания за това как трябва да се случи.